Какво става, маняци? Аз съм Фрелп и днес снимаме в BGMC. Днес ще направим едно кратко ревю. Така, нека да започваме. Така, ето първия ларп, това е спауна. Супер готино е направен, обаче не знам от кой. Така, ето тук е ларп крейта. Значи от вотове вземате крейтове и ето тук ви се падат награди. Аре бе, така. Ето спаунери, китове, пари, така. Така, да покажем някой готин ларп. Примерно бонуса. Този ларп е с free chest. Мисъл, на 6 дена ви дава free items. Аз не мога да ви покажа, нали, какъв е, но по принцип дава прот четворки, нали, фулсет. Дава Sharpness петичка Sword и 4 лек някакви глупости там. Тук ларп е енчанта. Примерно, ако искате да енчантнете нещо и нямате примерно лапис, тук може да си купите 9 за 200 и 1000 XP за 500 пари. Така, да покажем примерно ларп фри ранка. Така, тук фри ранковете се вземат с фри ранк диаманти, те се печелят от вод. Ето идвате при този чичак и ето 32 фри ранк диаманта и вземате ранк Хълк. Тук 50 фри ранк диаманта и вземате ранк Херкулес. Да видим сега опциите им. Значи Херкулеса, Hell, Feet, Hat, Тъпа, Hair, Kill, PV1, 30 хома, кит Херкулес. Обаче този кит е за 20 дни. Кит Хълка, в ранг Хълка има команди Feet, Hat, Granite, 20 хома и кит Хълк 15 дни е валиден кита. Примерно да отидем на Warp Info. Така. Ето тук има повече информация за фри ранковете, за глупостите, така. Тук може да си купите бариери, нали, с истински пари от сайта. Ето го, тук вебсайт Shop BGMC. Тук можете да закупите просто една команда или всичките, както си прецените. Тук има пакове с команди, примерно Pioneer, Nick 960 и 20 000 пари в играта. Тук може да си купите предмети, примерно 64 bedrock, 64 бариери, нали, за по 6 ля. Така, крейтове, енчант, ябълки и пари. Тук примерно ранг Legend с SMS е за 12 ля, с PayPal 15. Ето и командите на ранг Legend. Ето ги всичките ранкове. VIP, VIP+, Fighter и Legend. Така, примерно да ви покажа и ресинфото. Тук сървъра не е като нормалните да се прави с брадва или мотика, се прави с пръчка. На диагонал блоковете, които може да вземе, са 256 максимум. Тук как да добавите, как да махнете човек от треса. Ето така. Примерно да ви покажа нашия най-любим Warp Kit PvP. Така, да изберем примерно някакъв кит, няма значение кой. Ето това е Alive Devil, Owner, а това е другия Owner, Хухахо. Ето, това представлява Warp-а. Тук през деня става страшно меле. Супер е готино. Така, горе-долу, това е Warp-а. Така, Каплив, Spawn и да ходим да гледаме другите Warp-ове. Така, примерно, Warp, предполагам, че тези ги знаете, нали, от евентите. Примерно, Warp по PvP, той също много готино е направен. Ето в честовете има безплатни брони, прот десятки. Брадвата е острота 6, меча е острота 10. Примерно тук може да вземате полшанки,
От тук може да вземете лек, от тук може да вземете голден ябълки. Ето от тук, примерно, това е дупка. Мисъл, супер мощно PvP става тук. Особено като плеерите знаят, че са безплатни броните. Тук има пак място за млатене. Ето тук е нашата най-любима и уважавана дупка. Така, това представлява тя. Тук има още място, нали, да влезете и да се биете. Така, това горе-долу представлява Warp PvP-то. Да отидем на Warp PvP да ви го покажа. Така, тук може да си купувате полшанки. Тук също има полшанки. Примерно, това е джъмпа. Ако искате, нали, да избягате. Аз няма да го минавам, защото съм словак. Така. Ето, примерно това е дупката. Така, ето. Това представлява тя. Голяма е. Супер готино меле става и тука. Така, ето примерно, тук има бол място за битка. Ето тук има някаква друга дупка тука. Така, тук има една мелница, която е супер готина. Тук има едно дърво, в което като влезете и може да се биете. Мисля, аз го предпочитам него, защото от тук супер трудно бягат. Така, ето тук има още една дупка, която пак може да се млатите. Ето. Така, примерно да ви покажа Warp Shop-а. Така. Warp Shop-а е правен от моя минал акаунт и от един приятел. Така, тук има маржоли, всичко се купува, всичко се продава, шопа е супер. Тук има спаунери, мисля, да, обаче от тук не може да ги купите, пишете наклонена спаунърс. И ето, примерно, ако искате да купите спаунер на конче, 100 000, ако искате на някаква там мършава крава, пак 100 000, оцелот 100 000, скелет 75 000, зомби 60 000, така. Така да ви покажа Warp в шопа. Този Warp играе най-голяма роля в сървъра. Ето при този чичак може да си купувате айтеми. Този Bedrock го дропва, когато купаете обикновен камък. Също така може да го вземете и от вод. Ето тук примерно можете да си купите каски, глупости, всичко може да си купите с Bedrock-а. Bedrock-а може да бъде обменен в MC-кейове, MC-кейове в Bedrock, Bedrock в PvP Item Key и Bedrock в бариери, с които може да си вземете най-хубавите айтеми в сървъра. Шарпне десятки. Тук лъка е супер готино, малко се използва. Защита 8 са броните. Кирката е ефективност 6, нечупливост 10, късмет 5. Брадвата нечупливост 10, острота 6, некоприно докосване 10, нечупливост 10 и така. И това е общо взето, маняци. Аз съм Фрелп, влизайте в сървъра, супер е готин и това е. Бай бай!